От името на Църковното настоятелство при храм Свети Георги, град Брезник и Сдружени заедно за храм Свети Георги, изказвам искрени благодарности на всички дарители, които се включиха в инициативата за изографисване на западната стена в храма и дариха своите средства по банкопът, чрез платформата и чрез касата за дарение. Допълнително имаме постъпили частни дарения чрез Църковното настоятелство на стойност 4500 лева, които ще бъдат вложени за изографисване на определени светци. Продължаваме с инициативата за изографисване на храма. Сега се намираме на изографисване на източната стена, за която има частен дарител. След това продължаваме с другите две стени, това са северната и южната. За северната продължаваме да набираме средства. От събралите се до тук средства имаме свободни към 6000 лева, които ще бъдат пренасочени за изографисване на тази стена. Благодарим отново на всички, които ще се включат със своите дарения, като призовавам върху тях Божието благословение и молитвеното застъпничество на Свети Георги. Всеки, който желая да се включи с дарението, може да го направи по вече познат начин, чрез банковата сметка на сдружението, директно в храма, като пусне своето дарение в поставената каса за изографисване, или чрез платформата, която ще бъде публикувана и на Facebook страницата на храма.